Продуктите, които създадохме на база на трихограма и са полезни за малките земеделски стопанства и малките градини и дворове по селата, както и в домовете на хората. Като цена една кутийка струва между 1 и 2,80 лева без ДДС. На едно семейство, което има обикновена къща в село, в град и малък двор, в рамките на 100 лева за сезона може да се защити както вътре, вместо да използва нафталин, може да използва трихограми. Срещу молци, в гардеробите може да се използва трихограма, срещу гагрици. Но говорим и за навънка, в малки оранжери или по-големи, в плодни дръвчета, лозя, томати, на бустаните, където има дини, пъпеши, зеле дори. Имаше наскоро нападения из различни общини на България. Боровата процесионка. Борова процесионка, да. Трихограмата работи. Също унищожавайки популацията, т.е. поколенията яйчеца на боровата процесионка.